Здравей хора, започваме с... Е, пак сме в един отбор, бе. Пак няма да мога да те разбия, бе. Мисля, че брат ти ще си прави отделен канал. Не, това не е тайната. Подходи с изненадата. Не. Снимай... А, да. Също да е. Колко ли хора искат да видят брат ти да си направи? Струва ли си за GTA 120 лева? Брат ти може да си я купиш за 50 лева GTA. What? Fast to play! Искам оръжие! Искам оръжие! Аз искам калага! Калага! Аз искам нещо! Нещо! Да, преди малко започвах и това е първата игра, която правя, защото играта ми крашна много брутално. Е така от нищото. Just crashed. Ами, само ти кажа, гледай да не умираш много, защото ще се правят малко килове. Все пак сме трима човека. Трябва да ги подхвана... Има RPG! Ама какво има? Аз нищо нямам. Или ми си бе? Сприл е. А лад, къде е това оръжие? What the fuck? Много е пъгаво! He's now spectating. Аз това го почех, обаче не мога да го видя. Как мога да скача тук? Човек, много ти е бъгаво нещо. Добре, къде е това? Оу, yeah, bitches! Оу, yeah! Аз не мога да си намеря оръжие. Аз ще правя... Нищо няма да правя. Намерих някакво. I'm going to die! Please! Не ми взимайте кръв! Кръв! Прелей ми кръв! Бисеро! Go, my friend! Чакай, това ми изчезва. Изчезва ми чата! Чат! Върни се! Здрасти! Това го виждам, Порто Вертес! Hello, my friend! Чакай, изпусах си кръвта! Кръвчица тук. Това трябва да е от някъде долу. Добре, съм направил 3 кила за нашия отбор. Някой от нас ще умрял. Кой е това? Ти ли си? Не. Ох, това тук се прави на камикадзе! Е, честно ли не мога да го видя сега? А, мога да. Виждам нашия... Чакай. Къде си ти сега го накари оня да дойде тука? Чакай, ще умра! Чакай. С какво си има? О, аз ти... Познай. Снайпер? Фак. Аз трябва да намеря начин да се кача да си взема базуката, обаче не мога да разбера как. Ти уби ли го? О, боже мой, той си взел базуката, май. Той се качил горе. Ооо, в гърба жестоко! Хора, в гърба! Отзад. Така, мазно. Отзад е. Има малко амуниции. Това какво е? Ох, това е някакво шибано. Е, честно ли? Дал би това другия. Аз не мога да го забравя. Това оръжие е толкова тъпо. Добре. What the fuck? Как да се кача на това дърво? Искам да се кача на това дърво, да си взема базуката. Искам факърата. Искам да се кача без да падам. Благодаря ти. Не! Best fail ever! Без фейвер просто. Значи трябва никой да не ме гледа. Е това е! Само сега ако мога да се кача там... Това не е. Не мога да му набия хеда! Добре, алелуя! Качих се! Качих се при RPG-то! Аз съм господ! Хайде сега пуци. Е, аз имам точно две ракети. Прескачам ги, бе! Ужас! Така, къде са те? Някой е зад... Единия на мощчето. Момент. Бяга отвънка. Трябва да е на малко кръвка, защото го стрелнах. Влезе в някаква къща. Изгуби го от радар. Чакай. Ти къде си? А ти си там. Някъде до тебе трябва да е.
Why do men, бе? Търсен... Don't touch! Hello, my friend! Hello! Охо, здрасти! Някъде тук трябва... Къде е тос? Къде е тос? Не го виждам! Там май под мен! Човек, той идва за мен! Rest in peace, той го прогребах! За теб! Качи за мен! Чакай, идвам сега за теб, чакай, идвам! За кой идваш за мен? Да те спаса, за какво? Честно, съм принцеса, тук... Айде, готово! Излизай! Аз не съм закрила. Това съм в гръб, обаче не мога да го бия, защото не ми стига до там куршумите. Чуваш ли си гласа? Аз и не, защо? Добре. RPG-то е там. Оттам може би ще мора да се кача. Еми, дайте да пробвам още веднъж. Ехе, от тука... А не, от тука ще можем, от тука, от тука. Тука ще е по-хитро, я да видим. Я ето видим стрим, откъде се качваш? По някакъв шибан път. Малко паркур, бе! Паркур така по къщите. Я обаче идва за мен. Ау! О! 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 Какъв беше този джъмп? What the fuck? Човек! Направих епик джъмпа. Не знам какво ще направя, ама ти... Добре. Yeah. Това беше изи за биване. What? Взех факаното RPG и... А, взел съм от другото RPG, аз чудя защо няма амуниции. Добре, и това е същото горе-долу. Даже същото. Е, изпуснал го, защото се загледах по чата ти, бе. Добре. Изпусам, убихме се. Аз го убих, той ме уби. Стана малко манджа с грозде, ама... Добре, имам по един куршум от двете оръжия. What the fuck, трябва съм много топ. Ребе, откъде взимаш факаното? Не успях да го ваншотна, бе! Майната му! Трябва да ми амуниции. О, добре! Акато е точно пред мене. Тук ще моля да скача? Не. Е, айде да е! Това като ме заспалва тук е много шитаво. Опа, слайчето. Опа, тук. То трябва да е някъде на тази улица, трябва да го видиш. Аз слязох, защото отгоре няма смисъл. Чакай да е допълнен. Е, аз пръв го шибнах! Оу, видях ги. О боже. Все пак съм с 9 кил. О, what the fuck? Това ти ли беше, бе? Да, чакай, чакай! Мина много мазно. Поне при мене. Някакво супер. О, добре. Проблем. Нямам никакви амуници. Излизам, брат. Излизам с бухалката, ще ги бухалкам. Теле, той е с RPG-то. Леле. Не! Душата ми, сърцето ми. Аз нямам амуници. In that moment I knew. I fucked up. Не, никак смешно, ще загубиме. Водиме ги едва с 3 кила. Боже мой. Чакай, ама никъде няма оръжие, бе. What the fuck? Има гранатомет. Как се вижда с това нашия? Има гранатомет там. Защо? Добре, преди направих бати джумпа, сега тук не мога скоча някой бати изито. Някъде тук се спавна АК. Момент, това трябва да го взема. Дай, пак трябва да се връщам сега. Гледай да намериш. Идвам. Ще опитам. Слайче тука, слайче там. Идвам сега да те... Слайче тука, слайче там, опитам се да оцеля ония. Бум-бум! Как ще ме убие? Как ще ме убие факания? О, боже, това мога да го люздаме. Много мазно. Много мазно да го люздаме. 16. Това ще го загубим много мазно. Айде бе! Ама айде бе! Ама what the fuck? Ти е баваш и с мене! Фака на тупай! Не викай. Как аз го шибнах 50 пъти бе! 50 пъти го шибнах! Шибаните дрове 50 пъти ще го шибам! Шибай го. Как няма да умре, бе? Как няма да умре, бе? Шибай го. Остави акато. Добре. То се хак. Шивам и хакам от... Оп. Не, загубихме, нямаме време.
Зад нас! Зад нас, аз какво да направя, че зад? Добре, нас ще го направи. То трябва да го изтърбушиме така. Бухалки. Бухалки. Чакай, че ще го съмътна във зад. 17 секунди, 17 секунди. Къде сте, бе? А, пръв ще тъщи на... Пръв! Айде, дай! Ама, айде, тъпа шибана! Шибни го. Просто го шибни веднъж и ще умре. Ама той къде е? Аз не мога да го видя. Лузър. Так му го видях, се прицелих. На главата му беше. Садфейс. Садфейс.